Ох, ти какви хубави готин брави, ти видюди му. Здравейте, приятели! Добре дошли в Папагалски свят, където правим видеа с Рио и Роко. Роко е нашата ера, Рио е нашето жако. Предполагам, вече някои от вас знаят това. И не забравяйте преди видеото да започнете да се абонирате за нашия канал. Днешната тема ще бъде свързана с това как научим своя папагал да не бъде шумен и да не крещи. Както знаете, папагалите започват да крещят и да издават силни звуци поради различни причини. Една от причините, които ще коментираме днес, е, че папагалите започват да издават много силни звуци, още когато са малки, им обръщаме твърде много внимание, когато крещят. Вероятно ви се е случвало и на вас, когато имате папагалче, примерно бебе папагалче, то да започне да крещи и вие, разбира се, се стряскате, тъй като сте нови в отглеждането на папагали, и отивате при него и започвате да му обръщате внимание. Не е правилно да обръщаме внимание на своя папагал, когато крещи, защото това, разбира се, въздейства върху неговото възприятие на това какво е позволено и какво не. Какво имам предвид с това? Папагалът реагира така, както вие реагирате. Тоест, ако вие ходите и му обръщате внимание, когато той крещи, съответно той ще възприеме, че неговото викане е правилно, и за да отидете при него да го видите, той трябва непременно да издава силни звуци, което не е правилно. И така, всеки път, в който вашето папагалче крещи и вие отивате при него, потиквате неговото лошо поведение, а именно да се научи постоянно да крещи, когато иска внимание, а дори понякога, когато не иска. Сигурно, повечето от вас, вероятно, не са се замисляли за този метод, но наистина най-добре е, когато папагалът започне да издава силни звуци, вие да не му обръщате никакво внимание. Все едно не сте го чули, все едно го няма, дори не го поглеждате. И така, както повечето от вас сигурно знаят, по принцип арите и какадута и така нататък, по-големите птици са много шумни, но също така има и някои малки зверчета, които също са шумни. Но по принцип, по природа, наистина арите имат много-много силен звук и за някои хора може да бъде неприятен. Днес ще ви споделим как ние предотвратихме това с нашата ара, а именно да не крещи по цял ден. В момента издава звуци, защото му харесва, когато го галя и когато му обръща внимание. Това са му най-силните звуци, едва ли не, освен ако не се е стресирал от нещо специално или конкретно, но като цяло по цял ден е много тих. А сега ще ви покажем видео как по принцип крещи арата, когато е в дивата природа или когато не е дресирана, за да направите разликата с това колко всъщност е тих Роко. Началото, когато взехме Роко, той издаваше доста силни звуци. Все пак беше бебе в нова обстановка, с нови хора, в нова клетка и нямаше представа какво става. И разбира се, ние първоинстинктно си казахме: леле, с какво се захванахме, нали, какво става тук? Обаче, всъщност, ми хрумна тази идея. Когато Роко започва да крещи, очевидно без да има някаква конкретна причина, нали, не говорим ако се е ударил, защипал някъде или нещо е станало. Ако просто няма причина и просто така си е решил, че трябва да издава звуци, не му обръщайте внимание. Съответно ни се случваше той да крещи, да си вика, ние си минаваме покрай клетката, все едно го няма, не го поглеждаме изобщо. И така, в началото, разбира се, въобще не разбираше защо го правим, продължаваше си с крещенето, издаваше си силните звуци. И така, с времето, след определени месеци, започнахме да виждаме, че Роко става доста по-тих в сравнение с първоначалното му крещене. Разбира се, един папагал не може да не издава никакви звуци, все пак е животинка. Все едно, нали, кучето ви, примерно, да не лае, а пък котката да не ми е очи, нали. Няма как да стане. Всеки си издава своя звук, както и Роко в момента, това е неговия звук, но той определено не е крещене.
И така, нашият Роко всъщност е много добричък, много галевен и изключително тих благодарение на този метод. По принцип е хубаво да започнете да го прилагате още когато папагалът е малък или бебе. Вероятно има шанс да проработи, когато вече е голям папагал, макар че вече си е създал някакви навици и той е научен, нали, на грешно поведение. Но все пак, едва ли има поведение, което да не може да бъде коригирано. Това, което трябва да направите, е просто да спрете да обръщате внимание на вашия папагал, когато крещи. Спрете да се притеснявате излишно. Все пак това не е някакво малко бебе, което, нали, може кой знае какво да му се случи в клетката. Това е единствената причина, поради която започват да крещят папагалите. Защото просто имат нужда от внимание, но не знаят как да си го поискат. И така, когато Роко крещеше в началото, ние го игнорирахме. И когато спираше да крещи, тогава му обръщахме внимание. Той сега реши, че иска да скачи на моето рамо. Явно му е по-интересно да гледа от високо. Нали, Роко? Така че ще трябва да стоя в малко по-щупена позиция. И така, това, което искам да кажа, е, че трябва да обръщате внимание на папагала си само и единствено, когато е тих. Папагалът ви иска внимание, ще го получи, когато не издава звуци, когато не е шумен, когато не крещи. Това е една просто много често допускана грешка, която хората правят просто от притеснение, от тревога и от загриженост в повечето случаи, защото си мислят, леле, сега какво става с този папагал, защо крещи така. Някои обаче го възприемат още по-грешно, защото си казват, леле, тия папагали са супер шумни, това как крещи, нали, аз не мога да се оправя с него, може би от видът му е така, нали, просто видът му е такъв и аз повече примерно не искам да си купа, да кажем, корела или ара или нещо друго. Ами не е така, въпросът е как вие си го научите в общи линии, защото наистина има много ари, които крещат, но както забелязвате, нашата може да стои така, наистина с часове и да не крещи. Недейте да набеждавате някой определен вид, само защото вие имате лош опит, примерно с него. Ако сега си купувате малко бебе папагалче, абсолютно приложете този метод, за да нямате никакви проблеми за напред. Ако обаче вече имате папагал, който все пак е доста шумен, може да се опитате да прилагате този метод, но определено ще ви отнеме много повече време. Например, на нас ни отне, ние взехме Роко на 4 месеца и половина, може би до 7-я месец така се издаваше силни звуци и си викаше, но след това вече попрестана. Тук последните 2-3 месеца е изключително тих. Това, което бих искала да ви кажа просто в едно кратко видео, е, че не трябва да се притеснявате излишно за нищо. Разбира се, хубаво е да обръщате внимание на своя папагал. Гледайте да го правите, когато е тих и когато, разбира се, не ви крещи на главата като луд, защото не трябва по никакъв начин да подкрепяте това лошо поведение. И то дори не е лошо с цел да бъде лошо, ами просто е леко неприятно, нали, когато искате да се наспите или да си свършите някаква работа на спокойствие. Така че, нали, най-лесно е да се опитаме все пак да положим някакви усилия и да ги научим на нещо. Все пак папагала смята за правилно това, на което ние го научим. Един папагал може да му бъде скучно поради много причини и заради това да бъде шумен. Например, не само липсата на внимание го кара да бъде шумен, а също така липсата на играчки и забавления. Ако на папагалът му е скучно и не се чувства добре в своята клетка и в средата, в която бива отглеждан, разбира се, той ще стане раздразнителен. А вие не искате това. Съответно, направете максимално комфортно мястото за живеене на вашето папагалче. Ако е клетка, сложете му най-различни играчки. Също могат да бъдат шарени, но единствено с хранителна боя. Имаме видео за това какви играчки и кацалки трябва да използвате. Ако искате, може да го видите в описанието на това видео. Разбира се, храненето е от голямо значение. Това, което е добре да давате като храна на вашите папагали, са гранули, различни пресни плодове и зеленчуци, различни сурови ядки и, разбира се, да избягвате неща с подправки и така нататък, разбира се, и всякаква човешка храна. Необходимо е също да му сменяте водата 1-2 пъти на ден поне. И като цяло това ще го държи сравнително добре да се забавлява, нали, в моментите, в които пък вие не можете постоянно да му обръщате внимание. Ако папагалът се чувства комфортно на мястото, където живее, той ще бъде тих, дори в моментите, в които не му обръщате внимание.
Разбира се, не сте му предоставили необходимите удобства. Папагалът е абсолютно нормално да бъде шумен и да не му е приятно, и да не му е комфортно. И вероятно има шанс дори да не успеете да го отучите от викането, докато не направите това, което е необходимо за него, за да се чувства добре. А и също така, може би било бонус до някаква степен, ако папагалчето ви си има някакво партньорче, с което може да се забавлява и да си играе. Дори да не си играят и дори да не се харесват до някаква степен, все пак на отсрещния папагал е интересно да гледа какво прави другия папагал. Нали? Интересно има да се гледат помежду им. Така че това също може да го разсее до някаква степен. Ако все пак искате вниманието на вашия папагал да бъде насочено предимно към вас, а не към отсрещното папагалче, в принцип е добре те да не бъдат от един вид или поне от противоположен пол, защото по този начин те могат да си създадат семейство и да станат до някаква степен леко диви. Ето, например, типичен пример са вълнистите папагалчета, които когато се събират в по-големи групички, да кажем повече от едно папагалче, две или повече, разбира се, веднага започват да стават малко по-трудни за дресиране и обучение, защото често пъти те си създават ятен инстинкт и започват да комуникират повече помежду си, отколкото, нали, да взаимодействат с човека. Хубаво е да има някаква дружка в някакъв момент или период от време, ако все пак, нали, други неща не помагат и така нататък. Може да опитате и с това. Въпросът е да не си създадете пък излишни главоболия, когато направите двойка от папагалите, защото тогава става малко по-доминиращ инстинкт и малко по-семейно настроени стават самите те и, разбира се, не искат да им се навлиза в личното пространство. И така, сега набързо да обобщим с двамата приятели. А какво трябва да правите? Първо, ако папагалчето ви крещи, проверявате следното, дали клетката му е окей, дали е достатъчно голяма. След това проверявате неговата храна. Трябва да му давате пресни плодове и зеленчуци, също така гранули, различни ядки, сурови. Може и варено яйце и бобови култури, разбира се, варени. Ако всичко това е наред, проверявате след това водата, нали? Разбира се, гледате поне един път дневно да я сменяте. И накрая остана, ако просто ето така си крещи, за внимание или просто защото така. Дали някои папагали в началото не знаят и крещят и си викат и издават по-силни звуци, защото са в нов дом. И последното, което трябва да правите след като сте игнорирали папагала, когато крещи, е да го поощрявате пък, когато не вика. Тоест, обръщате му внимание само тогава, когато не издава силни звуци и шумове. И така папагал ще разбере, че го поощрявате, когато не издава силни звуци, освен че му давате наградка, когато е тих, и го взимате да си играете с него. Съответно, той ще иска всеки път да бъде тих, за да има вашето внимание и да получава и наградка. Ще се радваме да оставите коментар под видеото, ако сте изпробвали този метод или ако тепърво ще го изпробвате и той проработи. Ние така научихме нашия Роко и нашия Трио, така че се надяваме и за вас да свърши работа. И просто искаме да споделим от личен опит това, което ние сме направили, за да нямаме проблеми с шума, с евентуално съседи и така нататък. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да получавате известия всеки път, когато качваме видеа. Нали, Роко? Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е било полезно и да сте научили нещо ново. Чао от нас!